Добре, съм... очаквате ли да получите подкрепа? Виждаме, че институциите, другите институции сякаш са напълно безразлични и незаинтересовани от тези близо 2 милиона българи, които живеят в чужбина. Показаха го и на последните избори, и на референдума сега. Да очакваме ли подкрепа въобще за някаква инициатива, в която българите да решават в чужбина, да решават нещо, което вече тук има вече механизъм, по който се решава и без участието на обществото? Има някакви такива позитивни неща, които се появяват на небосклона, но те са, дано не са като светулките, нали, угасват и повече не ги виждаш в тъмното. Дано да се разгорят в по-големи пламъци. Какво имам предвид? Все пак нещо, което преди 7 години нямаше никой да каже, че съществува. Или преди 5. Първо, има национална стратегия за българите и българските граждани зад граница, приета от Министерския съвет на Република България. Друг е въпросът, че тя трябва да се и доработи, да се дофинансира и така нататък. Но я има. Такъв документ нямаше. А те изпълнява ли се изобщо? Тъкмо това ще... Да. Тъкмо... В някои части се изпълнява, но ние цяло предаване можем да направим по тази тема. Има друго, което нямаше досега, е комисия за българите в чужбина. В Народното събрание. И такава се създали. И за мен това са някакви симптоми, които... Добре, но до какво довеждат всички тези стъпки? Има ли реални резултати, нещо, което усещат българите в чужбина? Ами не мога от тяхно име да отговарям. Имам предвид от името на комисията или от името на Министерския съвет. Но от името на агенцията конкретните стъпки са много. Добре, какви нека са чуем. Тези, ами ако имаме ли време, защото те не касаят само българските общности в Западна Европа, те касаят и нашите исторически общности, които също са няколко милиона. Въобще, ако ги съберем заедно, българите зад граница са няколко 4-5 милиона. Имам предвид и български граждани, и исторически общности в Молдова, Украина, Македония, Сърбия, Албания и така нататък. Нека чуем Стефан Манов, той да каже какви са според него стъпките, които трябва от тук насетне да се вземат точно конкретно към тяхните искания за представителство, за участие в обществено-политически живот в България. Аз ще се върна с една дума на това, което каза господин Вангелов относно неразбирането му защо не бяха проведени пилотни избори за обществени съвети в един или два консулски окръзи. Действително учудващо е при наличието на законодателна уредба, напълно достатъчна, член 5 алинея 3 от Закона за българите, живеещи извън Република България, как Министерство на външните работи вече 5 години, откакто нашата гражданска инициатива действа и настоява да се върви в тази посока, все намира начин, по който да избяга от темата, включително чисто и просто не отговаряйки и криейки се. Аз разбрах, че са ви отказани, например, участие в днешното предаване. Ако ви не може да го кажете, аз ще го кажа. Така че изключително съм разочарован от поведението на Министерството на външните работи. Например, онзи ден на заседание на комисията по политики за българите в чужбина, те трябваше да си докладват проекта за бюджет, който комисията да утвърди. Еми, какво беше докладвано? Бяха докладвани общи пера за профилактики, за работи и така нататък. Едно специално перо за българите в чужбина, как да се работи с тях, не беше докладвано. Това показва какъв е интересът на Министерството, което е натоварено с създаване на представителни органи на българите в чужбина по държави. Но да се върна на позитивните лъчи. Прав е господин Вангелов, че създаването на комисията за българи, по политики за българите в чужбина в парламента дава нов шанс. Но ние очакваме конкретика. Споменах, че е внесен законопроект за създаване на избирателен район чужбина. Ето я конкретиката. Той трябва да бъде разгледан в следващите седмици и месеци в рамките на общата кампания по промяна на изборния кодекс, за която всички говорят след случилото се в зала Армеец, арена Армеец. Това ще е първи знак. Кой ще гласува в пленарна зала за създаване на избирателен район чужбина за българите чужбина? Това е лакмуса. Оттам насетне няма оправдание, ами ние така, ние иначе, защото такъв избирателен район съществува в Хърватска, Македония, в Румъния, все емигрантски държави, все балкански държави, все бивши комунистически държави, много близки ги искам да кажа като нашата характеристика и на емиграция и на държава. От друга страна, избирателни райони чужбина за живеещи извън страната съществуват във Франция, в Италия, в Португалия. Тоест не говорим за екзотика, говорим за политика на държавата спрямо съответните общности в чужбина. Интернет вод. Ето следващият знак, който българските
политици в Народното събрание трябва да отправят след този категоричен резултат на референдума. Естествено, работата, която ние ще продължим да водим в съвета с господин Вангелов, по националната стратегия и по създаването на национален съвет. Ето ги конкретиките, които могат да бъдат решени. И ако позволите, и може да влезем и в още по-конкретика. Консулското обслужване. Не е нормално при положение, че българската държава е закупила мобилни станции за издаване на лични документи, да не се провеждат изнесени консулски дни извън столиците на големите държави. Такива станции позволяват да се издават биометричните документи. Знаете, полага се пръстов отпечатък, снимка и така нататък. Друг проблем е отношението към българската именна система. Говорихме в BIT при няколко седмици по този въпрос. В момента пълно безхаберие към това, че десетки хиляди български деца се отродяват от българската именна система, защото не може да бъде вписано в техния български акт за раждане бащино име, ако такова не фигурира в чуждестранния. А в чуждестранния няма как да фигурира, защото съответно благодарим ви, системи, благодарим ви. Днес има много проблеми, с които българите в чужбина се сблъскват, и липсата на адекватност от страна на някои институции и още. И в тази посока ще продължим и нашия разговор. Да. Видяхме, че има много проблеми. Да, ако всяка институция се свърши задачите в нейния ресор спрямо българите зад граница, защото, както чувате, много от нещата тук са законодателни. Но естествено е компетенциите на Държавната агенция за българите в чужбина да не може да обхванешки тези въпроси. Не смятате ли, че вашата роля е на застъпничество? Именно и по-адекватна координация с другите институции, от които зависи решаването на тези проблеми. Точно това правим. И по въпроса за изборите на временните, т.е. на обществени съвети по места, ние ги подкрепихме. И по други въпроси водим координиращи действия. Например, политиката на България спрямо с нашите сънародници в чужбина в най-изявен вид практически приложена за сега е в сферата на образованието. Там са между 5 и 10 милиона лева заделени по програма Роден език и култура зад граница и 334-то постановление. Там агенцията и Министерство на образованието работим в синхрон. Но все пак от 20%, тъй като българите зад граница, едно от основните неща е образованието. Добре, един въпрос. Ако няма образование, няма българска идентичност. Съгласни сме напълно. Ние в този ред на мисли получаваме и сигнали от българи, които се връщат в България през лятото и казват, ние няма къде да се запишем децата тук да учат български, докато сме на почивка в... докато се връщаме в България. А, тук вече не знам. Аз го отговарям, ние можем да кажем за навън. Тези училища функционират и се множат, и децата в тях. Наскоро посетих такова училище, но една подробност, която може би е важна, защото все пак аз съм председател на агенцията, е, че 20% от българските училища в чужбина остават недофинансирани от тия програми, нефинансирани от тия програми, и там се включва агенцията. Ето сега на 21-ви ще бъда при българите католици в Банат и ще им нося на значителна стойност парична учебници. Това е конкретни неща, които ние им помагаме, тъй като една от стратегическите ни цели е съхраняване на българската идентичност на българското население навън. А иначе, когато се получи междуинституционално взаимодействие, тогава се раждат прекрасни неща. Добре, едно от това. Конкретно към това, което казвате за курсовете по български език, ето има заявка. Не курсове, от много... това са училища. Не, говорим да, но имаме заявка от много наши зрители, че когато пък те са в България, много искат техните деца да учат в България от български учи тук среда български език. Как смята агенцията, примерно, да подходи към. Ето това е заявено от много от нашите зрители, нужда. За учене в България вече наистина не мога да ви отговоря. Ние мога да ви отговарям само за извън границите на България. Можете ли да съдействате по някакъв разбира начин? Разбира се, само ако кажат хората от какво точно имат нужда. Примерно, ако трябва да разговаряме с Министерството на образованието нещо, ако с някое училище, тъй като за нас е важно там, докато живеят, там да бъдат обхванати. Тъй като въпреки разрастващия се брой на училища, някъде ги наричат неделни, нали, училища, български, по целия свят, въпреки разрастващия им се брой, мисля да не сгреша точно, но приблизително вярно ще го кажа, само около 10% от децата са обхванати все още. Въпреки тия ресурси, които се отделят. Вярно, там са големите разстояния и така нататък. Тъй, че може би предстои с течение на времето да се въведе и дистанционно обучение, тъй като тези родители там работят постоянно, ежедневно и представете си, в почивния ден трябва да тръгне да иде в Чикаго с 5 часа път с кола да закара детето на неделно училище. И има родители, които го правят.
но има такива, които просто не могат или да си го позволят, или нямат достатъчно сили, нали? Така че тая сфера ще се разраства първо, защото би трябвало да се въведе и дистанционното обучение. За могат от разстояние, те не могат постоянно да пътуват и да отиват на тия часове. Поради това, че ние в последните няколко месеца получаваме постоянно заявка именно за нужди, свързани с образованието, както зад граница, така и тук. Бихме ви поканили, може би, за един следващ разговор, който да го посветим изцяло на нуждите на училищата, които са зад граница, и на тези хора, които се връщат лятото и техните деца имат нужда да учат и тук, в собствената си среда, или по-скоро на майчиния си език от среда, която всъщност този език най-бързо би се попил. Само едно уточнение, че тези и програмата Роден език и култура зад граница и 334-то постановление са изцяло в правомощията на Министерския съвет. Те са под неговата, така да се каже, администрация. Агенцията е под шапката на Министерски съвет. На Министерство на образованието казах. Казахте Министерски съвет. На Министерство на образованието. Извинявам се за лапсус. Министерството на образованието ги администрира. А има една смесена междуведомствена комисия, в която и агенцията има своя представител. И, например, нашата роля там е такава. Ние им казахме и поощрявахме създаване на... Ние имаме роля да поощряваме началното възникване на тия училища. Например, тая година 10 нови, за пръв път се появяват български неделни училища в Румъния. А за пръв път пак с... И, нали, до някъде и със съветничество на агенцията. За пръв път се появи и училище българско в Албания. Такова до сега не е имало никога. А това, там също не имаме участие. Имаме добро сътрудничество с дирекция на вероисповеданията. Аз ви казах, всякакви органи има, които имат нещо към българите в чужбина. Например, с дирекцията по вероисповеданията, благодарение на това, че те откликнаха на това, което ние ги помолихме, бяха отпуснати средства за строителството на две български църкви извън границите на България. Едната е в едно българско село Стеблево в Албания, а другото е в Сърбия, където пак живеят българи. Благодарим ви за темата е много комплексна, за нуждите на българите. Проблемите са много, има нужда не само от предложение, но от политическа воля и активна работа. И може би е хубаво да направим още един разговор и да обхванем тези аспекти, които сега не успяхме да засегнем. Благодарим ви за това участие.